Здравейте и добре дошли в днешния урок, в който ще разгледаме каква е разликата между фондовете на Европейския съюз, програмите за финансиране, процедурите за безвъзмездна помощ и проектите. Нека да започнем от най-горното ниво. Това са фондовете на Европейския съюз. Фондът е източникът на средствата, чрез които Европейският съюз реализира определени политики. Такива са, например, кохезионната политика или Европейския зелен пакт. Казано по друг начин, фондът е резервоарът с пари, от който след това се финансират различни програми. Фондове на Европейския съюз са Европейският фонд за регионално развитие, Европейският социален фонд плюс, Кохезионният фонд, Фондът за справедлив преход и други. Всеки от тях има своя цел и насоченост, но общото между всички фондове е, че те мобилизират средствата, с които се финансират програмите на Европейския съюз. Следващото ниво е програмата. Програмата е стратегическият план, с който Европейският съюз или неговите държави членки решават как точно да използват средствата от един или няколко фонда. В една програма се описва какви цели ще бъдат постигнати, какви приоритети ще се финансират, какъв е общият бюджет и по какви правила ще се разпределят парите. Програмата залага рамката, като определя тематичните области, целевите групи, видовете бенефициери, типовете дейности, държавите или допустимите региони. За да може една програма да започне реално да финансира проекти, се обявяват процедури или покани за кандидатстване. Процедурата подпомага изпълнението на отделните приоритети на програмата и финансира множество проекти. Съвкупността от постигнатите от тези проекти резултати допринася за постигането на целите на приоритета на програмата, по който е обявена процедурата. Процедурата е конкретната покана, през която вие можете да подадете своето проектно предложение. В нея се описва кой може да кандидатства, за какви дейности се предоставя финансиране, какъв е общият бюджет на процедурата, какви са крайните срокове за подаване на предложения и по какви критерии ще бъдат оценявани те. Там са описани и всички формални изисквания, необходими документи, формуляри за попълване, минимални и максимални бюджети, както и дали са нужни партньори от други държави. Едва на последното ниво стигаме до проекта. Проектът е конкретната инициатива, която вие и вашата организация предлагате за финансиране в рамките на дадена процедура по определена програма. Проектът има ясно формулирана цел, конкретни дейности, очаквани резултати, индикатори, срок на изпълнение и детайлно разписан бюджет. Проектът се реализира от един или повече бенефициери. Това могат да бъдат общини, училища, университети, граждански организации, компании или други публични институции. Ключово е да разберем, че всеки отделен проект трябва видимо да допринася за постигането на целите на програмата и да отговаря на логиката и изискванията на конкретната покана. Проектна идея, която не е в синхрон с програмата, обикновено не получава финансиране. Как протича процесът на кандидатстване? На първо място трябва да намерите подходяща покана. Това означава да следите поканите за финансиране и да изберете процедура, която съответства на вашата идея, на мисията на вашата организация и на нуждите на целевите групи, с които работите. Задължително трябва да проверите критериите за допустимост. Тук се уверявате, че вашата организация е допустим кандидат, че дейностите, които планирате, са разрешени или че регионът и целевите групи попадат в обхвата на процедурата. Важно е да проверите дали вашата организация разполага с необходимия технически и финансов капацитет за осъществяване на проекта. Следващата стъпка е да регистрирате вашата организация в съответната електронна система. Обикновено се създава профил, въвеждат се данни за организацията и често се прикачват документи, които доказват нейния правен статут. Следва изготвянето на самото проектно предложение. Това включва попълване на формуляра, който обикновено е разделен на няколко части. В наративната част описвате контекста и проблема, който искате да решите, представяте целите на проекта, целевите групи, планираните дейности и методологията.
Посочвате очакваните резултати и индикаторите, чрез които ще бъде измерен напредъкът. Описвате екипа и партньорите, управлението на проекта, комуникационните дейности, устойчивост и мултиплициране на резултатите. В друга част на формуляра се попълва бюджетът. Там разписвате разходите по пера и по дейности, периодите на плащане и размерът на собственото финансово участие, ако такъв се изисква. Много важно е числата и наративната част да са логически свързани. Това, което обещавате като дейности, трябва да е реалистично спрямо бюджета и срока за изпълнение. Следващата стъпка е реалното подаване на проектното предложение чрез платформата преди крайния срок. Това изглежда очевидно, но тук се допуска една от най-често срещаните фатални грешки, а именно подаването на проекта в последния момент. Системите понякога се претоварват, възможни са технически затруднения или липсващ документ. Затова е разумно проектът да бъде подготвен на време и да се направи финална проверка няколко дни преди крайната дата. Благодарим ви, че останахте с нас.